в сърцето на Лазур, в тиха тухлена сграда, апартамент, който очаква своята нова история. Утренни със спокойствие и слънчеви лъчи. 75 квадратни метра чиста площ на 7-ият етаж сред въздух, простор и спокойствие. Днес имотът е подготвен за ремонт, а утре тук ще има нов живот. Място за 2 детски мечти под един покрив, за спомени. На крачки от морската градина, училища и всичко необходимо. Ароматът на кафе сутрин все още не се усеща, но е близо. Поглеждаш през прозореца и някъде в далечината морето напомня за себе си. Днес виждаме стените такива каквито са. Утре виждаме дом. Защото всеки красив дом започва по един и същи начин. Въображение, промяна, а след това някой влиза и казва: прибрах се.